Здравейте! В Австрия е прието нормално за Нова година да се яде фондю, но не само това фондю от сирене, което си представяме като кажем фондю, а и в един сгорещен съд с олио в средата се поставя, правят се различни заготовки на различни късове месо, пуешко, телешко, свинско, гъби и така нататък. И всеки топи и си пържи съответно своята мръвка. Аз намирам, че това не е лишено от смисъл, защото разтоварва домакините, които трябва и да празнуват посрещането на новата година, не по цял ден да стоят пред печките. Затова това е лесно и достъпно решение. Тази година обаче ние не правихме така, а и нямаме тази традиция. Затова днес съм решил да ви направя нещо, което много ми напомня фондюто. Това е сиренявото фондю, а именно една супа с сирене. Знаете, много често след като имаме гости и сме правили плато от сирене, остават различни видове сирена и те много добре могат да се оползотворят от тази рецепта. Първо слагам в тенджерата около 2 лъжици масло, включвам котлона и тук съм нарязал една глава шалот, която също ще дойде и ще се сотира в маслото. След като свърша тази работа, ще се включа отново, за да ви покажа следващите стъпки. Така маслото се разтопи. Шалота също, на него му трябва съвсем малко се сотира. Сега слагам гриз, бял гриз. 4 лъжици, които да придадат гъстота на нашата супа. Ето така. Това отива настрани. И съответно леко запържвам гриса. Той веднага пое маслото. Съжалявам, че не мога да ви посоча с камера отгоре. Но ето виждате какво се получи. Така. И заливам това нещо с 1 литър растителен бульон. Който бях приготвил предварително. И го оставям да се свари за около 10 на 15 минути, но то ще продължи да ври и след това. Затова му давам известна преднина. След малко ще продължим. Докато нашата супа ври, ще направя малко кротони за декорация, а и така съвсем ще прилича на фондю, защото знаете, при фондюто с сирене върху дълги пръчки топиш в сместа, малко ще намаля, топиш в сместа залчета и в случая тези залчета ще бъдат кротоните, които сега ще направя. Така, от бял хляб, от този, който още не е допечен, но може да се ползва също и нормален бял хляб. Ето така, 2 на 2 см горе-долу. И в тази тавичка ще го запека на малката формичка за около 15 на минути. Я включвам, но трябва да се наблюдава какво се случва. Поставям кротоните вътре. Така. Супата ври чудесно. Така. И съответно отгоре малко олио. Зехтин. Тук там е.
но да попадне на почти всички трохи. И малко италианска подправка, смесица от различни средиземноморски подправки. Ето така. И това заминава за 15 минути в малката фурна. Супата започна да се сгъстява, преместиха на съседен котлон. И сега ще направя частта с сиренето. Това е готварска сметана. Слагам около 150 грама на око. Да, това е около 150 грама. И котлона се загрява. Тя трябва леко да се загрее. И тук имам сирене раклет. Аз казах, че всяко сирене пасва за... или остатъци от сирена пасват за тази супа, но не е истина. Нашия кашкавал не би бил подходящ, защото той ще се разтегли. Трябва ни най-вече отлежало твърдо сирене, което изцяло да се разтопи в сметаната. И така настъргвам колкото имате, но ориентировка 150 грама. Така. Чудесен аромат на мръсни чорапи. Знаете, че сиренето е въпрос на вкус, така че изберете това, което ви харесва. Аз смятам, че това, което вие не харесвате, не сте и купили, нямате в къщи, така че не могат да бъдат допуснати грешки. Така. Колко е? Цялата опаковка е била около 300 грама, така че тук трябва да спра. Съответно сметаната започна да се загрява и ще преместя на много тих огън, за да мога да я смеся с сиренето, което изцяло да се поема от сметаната. Така. То започва да се разтопява. Някои предпочитат и синьо сирене. Не знам дали е съвсем по рецепта. В смисъл, не знам как би изглеждало, би отишъл малко в друга посока, но не е грешно според мен. С бяло саламурено сирене смятам, че няма да стане. Все пак сиренето изисква да има малко характер. Ето така. Почти изцяло село е. И ще сложа и малко пармезан, което също е твърдо сирене, което без остатъци се разтопява. Така. Известно количество на око. Така. Сега, след като сиренето се разтопи вече, ето да ви го покажа. Изключвам котлона и ще сложа един жълтък от яйце. Това е моя интерпретация. Смятам, че супата по този начин се легира, става по-плътна. Ето ви жълтъка. Разбира се, знаете, не трябва да е много топъл соса, за да не направим яйца на очи. Готово. Успешно. Супата също не ври вече. Бях решил този път да не тичам до шкафовете, но се наложи, както виждате.
И сега прибавям по-малко от супата и я интегрирам в сиренявия сос, както при застройка. Знаете за какво говоря. Така. Това е достатъчно. Сега връщам обратно сиренето в останалата супа и разбърквам енергично. Получи се невероятна хомогенна смес. Почиствам всички остатъци от сметаната и сега остава само да извадим кротоните, което ще направим след малко. Така. Кротоните са готови, извадих ги, чудесни са. И сега ми хрумна да направя едно упражнение на старателните, както се казва. Върху този сух тиган ще се опитам да направя малко препечено сирене. Само че трябва да имам някакъв за разпределяне. Тук имам настъргано сирене за пица. Съвсем нормално и традиционно, което поставям така, че отделните стърготинки да се покрият. И се надявам това всичкото да се отлепи без проблеми. И цялото това нещо ще бъде ползвано за декорация. Като го направя, вече ще финализираме. Така, отделните компоненти вече са готови. Сипвам 2 черпака от тази гъста крем супа, а и много богата на вкусове. Ето така. Това е достатъчно. Към него идват кротони. Така. Трябва да ви кажа, че чувството ще бъде все едно, че ядете фондю от сирене. Така. Кротоните също отиват на страни. И сега дойдохме до последната част, а именно сиренявата палачинка, част от която ще отрежа с този нож. Много е хрупкава, много е приятна като вкус, а и предава допълнителна естетика. Ето така, пъхам 2 листа от нея вътре, след което слагам малко зелено. За декорация и за свежест. Това е замразен магданоз, нищо особено, но нашия магданоз е най-доброто нещо. Така. Това е моето предложение. Супа от сирене ала фондю. Желая ви добър апетит!